ако примерно, давам ви два примера. Много красива жена. Да. Но в леглото е пълно дърво. Така. И не толкова симпатична жена, първата. Но пък направо ви прави дивище. Първата е избирам. Първата автоматично. Да. Какво? Първата избирам. Добре, чакай тя. Най-малкото със сигурност ще я науча. Ама, виж сега. Причината защо го казваш ти е, защото ти огледаш от твоя женски мироглед. И ти, ако въпитаме, нали, питахме миналия подкаст, и вероятно и така, мъж с опит или без опит? Ма не уязвам, всички ще кажат с опит. И ти като гледаш от този мироглед, ти си мислиш, че и ние същото търсим обратно. Не. А нас не ни показа опита, сексуалния опит на една жена. Дори, ако го няма, е още по-привлекателно. Добре, аз не говоря за опит. Не всички жени са отворени, примерно, към нови неща и така нататък. Просто някой не го няма това. Точно това исках да кажа. Окей, да научим жената. Ама то, ако има някои жени, които никога да няма да бъдат научени. Някакво време, както ви давате за нашата амбиция, не можем да дадем някакво време там от няколко, една-две години да видим, ако нещата са си мисионерската. Да, бе, една-две години ти ще да спиш. Може да я доскочим, ама на нас така ли, че като цяло ни доскочава, каквото ще да става. Мъжете сме така. Сте го търпяли дълго време. В смисъл то на някои хора или си им е дадено, или не има и никога добре, няма да им падне добре, отгоре. Окей, същия пример, ти го казваш. Много красиво, обаче пълно дърво или планета, която прави най-яката свирка. Еми първата пак избирам. Да. Да. Отговорих на това въпроса. Добре, да. Не съм доволна от това. Не знаеш ли, аз съм доволна от това реалността. Всъщност, да, мога да излъжа. Да, ще взема планетата, окей. Ама най-вероятно няма го направя. Само пред камерата ще го кажа, разбираш ли? За да съм дипломатичен. Една жена възбужда мъжките представи. Да, но красотата до кога е? И до гледайки тази жена, правяки секс, ще до... Примерно, да видя, че... Примерно, масово до 35-та година. Не говорим само за случая, говорим за техния въпрос. Ние раждаме, качваме килограми, появяват сестри и така нататък. Няма как винаги да изглеждаме на 23. Има много други качества, които би задържала интереса от един мъж към вас. Нали, ако той гледа качества в тебе за семейство. Но винаги красотата е основният най-тежък фактор. Сега, ако е само красива, обаче мега точно проста е. И си хой си прави каквото си иска и никога не те слуша и си има хиляда различни други неща, които въобще мен не ма привличат, мога правим секс известно време и просто ще се тръгна. Нали, именно. Красотата обаче е първия и най-тежък фактор и други са качествата вече за дългосрочна връзка ти, за да задържиш този мъж, ако той иска ти да е семейство. Простен и така нататък. А то го има това, че естествено, че ако издържите с един мъж 10-15 години, вие вече сте на 35, да. Той няма да ви остави никога. Да. Няма... Абе, това па е най... Глупости! Не, в смисъл... Повечето мъже няма да ви остават наистина. Зависи как се държите, но да, повечето мъже няма да ви остават. Не, реално мъже, реално мъже не си остава жената. Повечето случаи жена. Да, намира си 10 любовници. Жената си. То смисъл се тая. В повечето връзки, даже замислете се вашите връзки как са прекъснали. Колко мъже са ви казали fuck you, вече не те искам. Нито един. Да. Случай жената си. А пък успеете ли, да издържите 15 години с него, посмъртно няма да ви остави. Той иначе е намерил много, много яки качества вас, които не иска да ги замине. И мъжа особено тогава също чувства и някакъв чувство за дълг едва ли нещо, защото ти си му дава, особено ако му направиш деца, в повечето случаи, нали? Жените са хора. Да, аз стигна и по-далече. Да. Има и обвързаност. Да. Ти повече ти обожаваш. 15 години с тази жена, тя трябва да може и нещо друго, освен да бъде красива. Естествено, че трябва да може нещо друго. Преди малко казах в наша защита да едно погна, че само търсим красавици и нищо повече. Дълготрайна връзка, ако това ще е жена, семейство, има други характеристики, към които гледаме, но... Еми, вие за това питате сега, според нас, как, защо бихте ни шутирали? Да, какви са нещата, да, даже... А, то те малко беше темата, всъщност, да. Благодаря ти, бъдеща! До тебе ли стигнах? Да. Да, заповядай. Дисквалифицирал от мъжа на живота. Според мен, примерно, един мъж много ще го отблъсне, ако една жена не го слуша. Ако една жена си прави каквото иска и се държи повече, може би, като... Като мъж. Като мъж, като по-свободна, примерно, ходи по тогава иска на дискотеки. Не съм съгласна. Какво? Аз не мога да помня. Променя се. Да, променя се.
Да, аз го имах този проблем. Не слушах никой, никой какво ми казва. Правих си каквото аз искам, каквото на мен ми е добре. И това ме доведе до никъде. Буквално до никъде. Но ти си на 18 още? Да, но в... Което, вау! Ево, че си просветнала така, гледаш. Ами... Много хора са ми казали, особено мои близки приятели, като дясно. Много са ми казали, че аз прекалявам, че в много ситуации аз не съм права и аз не съм ги слушала. Наистина? Да. И аз не съм ги слушала, казвала съм си, на 18 съм, трябва да живея, ако не сега, кога, на 30 или... Да. На 40 може. Прави каквото искаш, хората не трябва да те съдат, стига ти да се чувстваш добре, но има един момент, в който ти реално си мислиш, че се чувстваш добре, но не се чувстваш добре. И ги правиш нещата, може би, по навик. Не знам емоционално, първично, може би. Или... Ми, да, нещо такова е. Да. И... Не в перспектива. Да, да не действаш това не съм срещала, може би само един съм срещала, на който се е харесвало това, на никой друг не му е харесвало. Да. Всеки един мъж в живота ми е казал, че това ми е проблем. И че постоянно си правя каквото искам, а това не трябва да. И между другото, много са малко мъжете, които биха ти го казали, защото повечето мъже избягват тая тема, за да избягат конфликт. По принцип, няма да кажат на жена им. Тогава не е момче, пускай. Да, момче, да. Не е мъж. Ами, всъщност много мъже наистина не могат да кажат кой искат от жената. Да. Би то понякога се подразбира, не е нужно даже да го казва. Почва да се цупи, да прави фасони. Абсолютно. Или, примерно, кажи Йоана. Е, това изречение съм го чувала милион пъти. И наистина е отвратително. Просто трябва да се погледнеш себе си от гледната точка на човека до теб, за да разбереш реално какъв е проблем. Иначе няма да вникнеш и няма да го разбереш. Не. Когато се осъзнаеш, няма да имаш нужда от някой да ти каже ти каква си, каква трябва да бъдеш и защо ти не си така, каквито те искат. Напротив, трябва да бъдеш себе си и когато си себе си, тогава ще привличаш тези хора, които търсят точно такъв типаж като тебе. А когато не си себе си, идват някакви мъже и ти кажат, ех, Йоана, сега ти що си такава? Но аз като бях на 18 до към 20 годишна възраст, аз не знаех къде се намирам. И живеела в една връзка 5 години и разделял съм се, нали, няколко пъти с по една година. Връщал съм се при него, много хубав мъж, много хубаво момче. Обаче, точно това беше проблема. Той ми казваше аз как трябва да се държа, въпреки че ме харесваше как се държах като детенце, как се веселях и така. Но когато сме във връзка, той започна. Ти не трябва да държиш така, ти трябва да правиш това. И аз го слушах, защото си мислих, че е прав, че той е авторитет. И се чувствах много зле. И след тази връзка, това ми беше последната връзка ми при 20 години, такава. И от тогава разбрах, че всъщност аз трябва съм си аз, себе си. И от тогава привличам само мъже, които не са ме харесват. Така и ми е хубаво с тях, независимо колко. Ами ти ги привличаш само за секс. Точно това ще кажа. Имал съм и връзки. Ами да, уточнявам, защото току-що кажа, че последната ти връзка е преди 20 години. А такава сериозно, с който съм живяла. Аз с него съм живяла. Но от тогава насам не съм живяла с никой. Най-много 3 дена сме изкарали заедно и то от някакъв друг град. Примерно пътуваме, срещаме се, пак заминаваме пак, защото повече от 3 дена става, нали, двамата сме огън, аз съм огън и човек. Ти самата каза преди малко, че явно не ти от топ приоритетите да търсиш семейство. Защото, да, не, да, казах го това, обаче много е сложно да намеря човек, който да е по-силен от мене, някой, който да ме респектира във всяко отношение. Срещам някой път такъв човек, той си показва едната маска и искам, да вау, не, стрелец съм. Двама човека съм се объркал при живота, че са много, че са по-силни от мене и след 2 седмици, като си покажат драмата, рогата и ревността и това, и слабостта и така, аз... Бих казал, че това е страхотен съвет за жена, която не е приоритет да направи семейство. Да, защото... Не иска. Защото момичетата, които изредиха, че искат семейства и особено характеристиките, които те изказаха като мъж, тези мъже ще имат някакво очакване от среща. Както те очакват от тях той да е мъж, амбициозен, висок, да има изисквания и характеристики, така и той към нея. Често се среща, че жената има някакъв стандарт и когато мъжа изрази някакъв стандарт наобратно, е наречен сексист или как може да не ми даваш да правя каквото си искам, как може да не ми даваш да бъда каквото си искам, да съм дива, неконтролируема и така нататък. Обикновено тези мъже, които особено ако искат семейство, те ще търсят определени характеристики за тази жена да е добра майка, да е добра домакиня и така нататък. Или поне да покрива някакво ниво на стандарт. Така че, когато един мъж се изрази неговите изисквания и неговите граници,
Много жени казват, аз правя каквото си искам, аз ще живея живота. Зависи каква ти е целта. Ако целта ти е да си живееш свободен живот до края на живота, страхотно. Ако целта ти е да изградиш семейство, значи както ти имаш изисквания към този мъж да покрива определени стандарти, така и той ще има изисквания към тебе. За съжаление, живеем във време, където жените имат толкова много опции, че мъжа, когато изрази някакво мнение, тя подсъзнателно си знае, че защо да толерирам на този човек границите и на този човек различните изисквания, като има 1000 човек, които ми лайкват постовете и аз винаги мога да се намеря някой друг.